Здравейте хора, аз съм Дъргой и днес ще снимам Тривиадор. И нека да почваме. Какво? Игра срещу някакъв и Алекс. Едно и Алекс. Да знаеш. Седем хиляди! Какво ли толкова близо бях? Що и раз толкова много ми засичава? Идва към мене. Не знам, даже не прочетох въпроса. Стоше ми бил точно какво той е. Ако е умен де, или умна, да знам. Да знам, 1975. Шестнайсти! Пол 1999! Той сигурно година е прочел. Не век. А пишете долу в коментарите, ако искате да снимам поредица на Майнкрафт оцеляване. Е, тако ще ми хрумно. Ще изтегла Майнкрафт и ще снимам. Извинете. И така хора, за малко спрях клипа, защото брат ми се прибра. За сега съм на първо място. Ей, що мен ма напад. Някои въпроси ги научкам. Ама то не успях. Защо му даде 400 бе? Това не е честно. Искам да си върна страната.
Но съм зле. Защото това име ми звучеше като... Аз искам съм така. Научи кога настаял? Та игра нищо няма да направя. След този клип ще направя още един. Може би на Майнкрафт, не знам. Ще видим. Искам си място. Семейство Симпсонс е, верно, беше жълт. Това не е честно. Аз не прочитах детското. Някой не сме ги учили. Поне... Цар Георги, а не? А, да знам. Те са... Без думи останах. Това? Пробвам тази тактиката на уния. Слепо. То в името на тази фобия се разбира, че... Стига сте ми нападали тук царство. Ще се опитам да се държа до края и да взема ето е тук. О, научках! Научка не стая. Аз съм на първо място. Че? Ще такава ми е това. Де знам. Аз не ги знам те са. Бърт.
начина на детето с как да откачу. Само то трябва да се спаси. Дехилядна теза. Само да на то не ме бие. Йес! Йес! Взей го. Окей. И добре хора, надявам се клипът ви е харесал. До тук ще спирам. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се и до скоро!